but a slow glowing dream that your fear seems to hide deep inside your mind. All alone I have cried silent tears full of pride in a world made of steel, made of stone. Where I hear the music, close my eyes, feel the rhythm, wrap around, take a hold of my heart. What a feeling, feels believing. I can't have it all now, dancing for my life. Една жена от един народ. Бивша учителка по български език ме накара да се замисля за един народ, оцелял през векове на робство. Да бъдеш човек, това е много. Една жена реши сред нас, българите, да размаха светлина. Една жена ни припомни какво е морал, чест и достоинство. Една жена от славянски род ме накара да потрепна и породи мисли, а те се дърпат бясно, отскубват се, бунтовни, напористи към устните ми. И ад пред мен да се отвори, бих потърсил светлина. Факел навръх шипка бих забил, та дано слепци да видят, що е братска дружба навеки, и кости и кръв мешани в едно, за тази свещена земя, наречена България. Хора, събудете се! Жестока заблуда и лъжа ни докара до геноцид и демографска катастрофа. Няма да се спасяваме, а ще се учим да живеем. Можем и трябва да го направим. Ще го направим заради нас си, заради децата си и заради милиони българи, дали живота си, за да сме днес държава и народ. Млади хора, нима сте се примирили да сте бедни и да мизерствувате. Нима не знаете, че трябва и вашите внуци да връщат заемите. С охота приемат унижението и изтръгването на духа от тялото ви. Превземат ви живота, унищожават ви достоинството, съсипване на бъдещето и с нетърпение очаквате поредна доза мълчание и мъчение, за да оправдаете миролюбивата си толерантност към една голяма западна заблуда и лъжа. Погледнете вашата учителка. Тя е символ на светлина в тунела. Тя е морал, честта, достоинството и суверенитета на един древен народ, дал култура и цивилизация на тези, които днес са ни господари. Господин президент, вижте и вие една жена от един народ. Познавате ли я? Сигурно не. И няма как да я познавате. Вие не сте от този народ. Вие сте слуга и блюдолизец на нещо
различно от българщината. Не изсипвайте пяна, мръсна и отровна, зловещо между нас. Вие сте продали евтино достойството и честта си. Българите не ви обичат и не ви искат. Разберете го това. Момчета, кой знае, майките ви са ви оплаквали и нямат и гроб къде да запалят свеж. Бог да ви прости и да ни простите, че сме такива. Никаквици. Момчета, ако съм жива и здрава на пролет, ще оправиме гроба. Почивайте в мир, дечки. Почивайте в мир, момчета.